Здравейте, вие гледате Music Space TV. Аз съм Камен, заедно с Веселина Попова. Здравей! Здрасти! Как се чувстваш минути преди да излезеш на сцената? Притеснена! Не, по-скоро ти е студено. И е студено. Винаги мога е първото ти самостоятелно парче. Вече имаш и видео към него. Доволна ли си от крайния резултат? Много, много дълго чаках този момент и наистина това, което се получи, ми харесва. Надявам се и хората да го харесат. Сашо Беседин участва в него. Освен като сценична половинка, той половинка в живота ти. Трудно ли беше да го навиеш? Изобщо? Беше достатъчно само да се усмихнеш. Да. Лесно ли обаче да имаш самостоятелна кариера? Сега вече си сама, дет се казва. Определено нищо не се случва лесно в България. Всичко е борба. И общо взето смятам да се боря и смятам да правя още много нови песни. С кои хора работи на това парче? На какъв екип се довери? Ами основният виновник това да се случи, ето го, основният виновник. Рафа. Влади. Защо си толкова виновен, а? Я кажи сега. Това е виновникът всичко това да се случи. Еша, всичко това. Ами той написа парчето, аранжимент, музика и двамата с Любо Киров ми направиха текста. Я кажи как се справя тя, все пак първо парче. Ами много добре, в смисъл всичко, което трябваше да се направи в студиото, тя го изпълни и даде едно от себе си. И готиното е, че това е едно парче на български език в така R&B стил и звучи добре, тя се справи супер. Смяташ ли обаче да затоплиш малко така измръзналите напоследък мъжки сърца с някоя друга фотосесия в списание? Ами за сега нямам такива планове. Ще видим. Но определено не смятам да правя прекалено стоплящи сесии. Не толкова стоплящи. Не толкова стоплящи. Как се развива героинята ти Деси от Столичани в повече? Ами, развива се. Но нямам право да коментирам прекалено много от сценария. Така че гледайте следващия сезон. Ще се случат много интересни неща. Ще има много неочаквани обрати. Естествено, ако кажа нещо, няма да е интересно на хората, така че трябва да поддържаме интереса. И вече работиш ли над нещо ново или си си дава малко почивка след цялото това напрежение? Ами, честно казано, да, вече работя по два проекта, които се надявам да станат факт преди началото на лятото. Едното парче е в подобен стил. А другото парче го правя съвместно с един диджей. Диджей Маскота, който в момента е тук долу. Събрахме се всички на едно място. Това ще е парче с хаос елементи, с вокал и се надявам лятото да избухваме всички на него. Винаги мога. Винаги мога. Винаги мога.